Бих искала да кажа 5 неща. Най-напред, последните 9 месеца смятам, че всички видяхме, че важни реформи за България се случват с ГЕРБ. Показахме, че можем да отстъпим в името на националния интерес. И в името отново на това да бъде направено всичко възможно България да има правителство, имаше разговори и през последните 3 дни. В тях ГЕРБ отново направи жест и отстъпи. В този момент, вместо това да бъде оценено, постъпи ново искане. И затова ние тук казваме не. Не на постоянните нови условия и не на нови и нови условия. Това буквално изпълва групата на ГЕРБ и партията с нетърпимост по отношение на отказа от среща, искането ни за споделена отговорност, носено с равностойно представителство, да бъде разбрано. Второ, искам да изразя съжаление от създалата се ситуация, в която е видно, че бяха направени много отстъпки, но и имаме солидна основа. За съжаление, се очертава да се върнем към тях след избори, които се надявам да са момент на мисъл за страната, повече смирение и прозрачност за носене на отговорност. Трето, ще остана като вицепремиер и министър на външните работи да върша своята работа до ден последен на това правителство. Искам да благодаря на всички колеги министри, с които не си казахме лоша дума и с които заедно, общо, направихме важни за страната крачки напред. Четвърто, в опцията за избори. Искам да го кажа колко важно е това, че кампанията ще зависи от нас. Дали тя ще бъде използвана за нахъсване на хора един срещу друг, дали ще се играе с страховете на хората, дали ще се манипулира мнение или ще си дадем време ясно да откроим какво искаме за страната, ще има важен дебат за важните неща и ще се отиде на преговори след избори с уважение към другия и ясен ангажимент за начина, по който да се случват нещата. И пето, утре ще внеса писмо в Народното събрание, че оттеглям кандидатурата си за кандидат за министър-председател. При така стеклите сте обстоятелства, заявяваме и ясно, че ГЕРБ няма да участва в преговори за втория мандат. Много ясно го казвам, че ние казваме не на каквито и да било нови и нови условия. Ние казваме не на преговори за втори мандат и с оттеглянето на моята кандидатура с писмо, което ще бъде внесено утре в Народното събрание, мисля, че даваме много голяма яснота по отношение на нашата позиция. А втори мандат, евентуално трети мандат? Нашата участва в преговори за втория мандат. А за третия мандат? Отговорът е не. Това, което казваме днес, е много ясно. Всичко свърши. След избори ще рестартираме, ще говорим, ще видим. Искаме българските граждани да решат кой има тяхното доверие да управлява и да прави всички тези реформи, за които непрекъснато се говори. Последните дни много ясно всички го казахме, че в споразумението ние нямахме различия в огромната част, да не кажа 99%. Двата въпроса, които бяха останали за изясняване, са дата за службите и частта свързана с следствената тайна. Но ние днес сме пред вас във връзка с това, че по отношение и на състава на правителството има нови и нови условия. В момента, в който отстояваш една позиция, в момента, в който отстъпваш дори от нея, в името на това България да има правителство, нали сте съгласни с мен, че е неприемливо да идва и ново условие? Ето срещу този принцип се обявяваме днес. В който ние дадохме заявка, че може да отстъпим за Министерство на отбраната и енергетиката, беше поискана смяна и в друго министерство. Кое министерство?
в Министерство на вътрешните работи. Защо? Мисля, че тези въпроси не са за нас. Това, което доведе всъщност до този финал, е на практика борбата на ППДБ за власт и за постове. Искам и аз от своя страна да отбележа, че парламентарната група на ГЕРБ СДС стои твърдо зад Мария Габриел. Благодарим и за всички усилия, които тя положи. Тя беше един изключителен вицепремиер и външен министър. Стоим твърдо зад нея и парламентарната група на ГЕРБ счита, че този политически рекет, който беше упражнен спрямо нашата партия, нашите членове, симпатизанти и парламентарна група, е крайно време да бъде преустановен.